А бабайките къде? В старческия дом. В едно място има ли старчески домове? В едно място има ли домове за сираци? Това означава, че това общество са далече от исляма, от религията и са далече от всякакви морални ценности. Преди няколко дена пие кафе с един от общинските съветници и казва, че имат предложение пансиона да го правят старчески дом. Представете ли си докъде сме стигнали, мухтерем джамат? И казва за хора, които си са от нашето село. Как така бе, човек? Казва, техните са по Америка, по Испания. В годината един път тя им се обадят, тя не им се обадят. И казва, тези хора няма кой да ги гледа. И казва, това е най-добрият начин, най-добрият вариант да направим старчески дом, поне ще има кой да ги гледа. Представете ли си за какво става въпрос? Значи в Коча няма нещо, с което да не сме прочули, само след това не сме прочули. И това, ако го направят, сме на първо място. Субханаллах. Много син вика да много да го направят по-бързо. Още една случка, действителна случка, която чул да се случва в една от арабските държави. Един човек се оженва, жена му забременява и в същото време бащата на този човек болен на легло. Тая жена с корем тежко и дода да се грижи за него. И казва на мъжа, гледай по някакъв начин да го липсаш. Какво да прави този човек? Му казва така и така, ти си вече възрастен човек. И аз говорих тук с имама на една джамия, има там свободна става, вместо всеки ден дойдеш до джамията и да се връщаш, там ще си на место. Казва, аз ще те нося по 3 пъти ядене на ден. Бащата се съгласява. Съгласил съм. Той му носил по 3 пъти храна на ден, свалил на 2 пъти, свалил на 1 път, по едно време в седмицата и наш-дваш и го забравя. Забравя го. И по едно време той решава да иде да го види. Вече има детенца на 2-3 години. Детето се е родило. И когато отива в джамията, имама каза, този човек умре. И не знаем точно къде ти е адреса, да те потърсим и взехме и го погребахме. Човека казва, добре, аз тогава ще дойда каквито вещи има негови да ги събира. Започнал да събира вещите и неговото детенце го пита, кой е живял тук. Той казал кой е живял тук, дошло времето бебо му, нали? Дошло време да си събира, нали, вещите му и детенцето казал, остави ги и ти като остарееш и аз ще добра Исус. И това, което казваме преди малко, това е действително случка. Ако уважаваш, ще те уважават. Ако не уважаваш, същото ще видиш след години. Това нещо Аллах го връща. Аллах не го остава така ненаказано още на дунята, още на този свят. А оттатък равносметката е много по-тежка. Така също, мухтерем джамат, ние като вярващи трябва да имаме отношение към нашите родители дори и след тяхната смърт. Ето, примерно, на повечето от вас вече родителите ги няма. Значи, докато родителите са живи, ти можеш да се възползваш от тях. Как? Като добруваш, като си добър към тях, като ги уважаваш. И в същото време ти се писва севап, награда за това нещо. Но в момент, в който родителите ти ги няма, вече не са между живите, също ти можеш да се възползваш. И ти да се възползваш от тях, и те да се възползват от тебе. Как? Това, което трябва да знаем, е, че уважението към родителите не свършва със смъртта. Исляма ни учи да уважаваме нашите родители
докато са живи и след като умрат. Затова пратеникът саллаллаху алейхи ва саллям казва в един хадис: "Валадун салихун яд'у лах", човек да остави правилно дете, което дете да прави дуа за теб. Хадиса, в който казва пейгамбер алейхи салату вассалам, когато умре един човек, всички дела му се прекъсват, с изключение на 3. Първо, текуща садака, ако си направил нещо, мост, път, училище, чешма, от което след твоята смърт хората да имат полза и да се възползват от тези твои направи, ти има севап. Второто нещо, да напишеш някаква книга, от която хората да черпят знания. Докато се възползват и докато се възползват хората от твоята книга, докато четат твоя труд, ти има севап. И третото нещо, към което искам да наблегнем, човек да изгледа праведно дете. След като се заминеш от този свет, това дете да прави дуа за теб. А не като умре, най-напред ще 3 вечера ложета да попее, след това може да му се направи къркяс и да му се изкара атим, на 50-тия ден, 52-я ден да му се направи мивлют и край. Все едно всичко с на отбор, че ли няма вече какво да правим. Не. Докато си жив, по всяко едно време, на всеки един намаз, така както правиш дуа за тебе си, така прави дуа и за твоите родители. Защото в съдния ден един човек ще застане пред Аллах субханаху ва та'аля и ще му се покаже 2 огромни планини от добри дела. Ще каже: тези добри дела са твои. Той ще каже: я Рабби, аз не съм извършил толкова добри дела. Тогава ще му бъде казано: това от твоите деца, след като ти умря, те правеха дуа за тебе и се молиха. В друг хадис казва алейхи салату вассалам, един човек го попитал: я Расулаллах, о пратенико на Аллах, дали мога да продължа уважението си към моите родители след тяхната смърт? Добър въпрос. Рече алейхи салату вассалам: да, като правиш дуа за тях, искаш опрощение за греховете им, да поддържаш връзката с хората, с които те са поддържали връзка, да поддържаш роднинските им връзки и да бъдеш щедър към техните приятели. Те, които хора са имали за приятели, и те да ги имат за приятели. Това е хадис, предаден от имаму Ахмед. Така също, мухтерем джамат, в Коран Керим Аллаховите пратеници, Аллаховите пейгамбери също ни призовават към уважението на родителите. В дуата на Ибрахим алейхи салам, 41-ви аят на сура Ибрахим, казва Аллах субханаху ва та'аля: Раббана гфир ли ва ли валидейя ва лил муъминина йаума якумул хисаб. Това е дуата, която се казва след Аллахума Раббана. Аллахума Раббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар бирахметика я архамар рахимин. Рабби гфир ли ва ли валидейя ва лил муъминина йаума якумул хисаб. Което означава: Господар наш, опрости мен и родителите ми и вярващите в деня, когато ще настане равносметката. Значи в ден, в момент, в който ще имаш най-много нужда от опрощение. Господар наш, опрости мен и родителите ми и вярващите в деня, когато ще настане равносметката. Казва Аллах субханаху ва та'аля в друг аят за дуата на Нух алейхи салам, 28 аят от сура Нух: Рабби гфир ли ва ли валидейя ва лиман дахала бейтия муъминан ва лил муъминина вал муъминат ва ла тазиди залимина илля табара. Господар мой, прости на мен и на родителите ми и на всеки вярващ, който влезе в моят дом, и на вярващите мъже, и на вярващите жени, и надбавя и на огнетителите само гибел. Само вторем джамат, уважавайте родителите,
правете дуа за родителите и се предпазвайте от гневта и неверието. И вместо заключение от всичко казаното тук, правим следното заключение. Първо, най-обичаното дело за Аллах Субханаху ва Та'аля измежду всички дела е уважението на родителите. Второ, задоволството на Аллах се поражда от задоволството на родителите към нас. Трето, уважението на родителите е по-достойно дори от борбата по пътя на Аллах. Четвърто, дженнета е под краката на майката. Това също е хадис на Пейгамбера алейхи салату вассалам. Дженнета на всеки един от вас е под краката на майката. Ако има уважение, има дженнет. Ако няма уважение, малко трудно. Това иска да каже алейхи салату вассалам. След това пето, уважението на родителите удължава живота и увеличава препитанието. И шесто, уважението на родителите е причина да те уважават. Или с други думи, уважавай, за да бъдеш уважаван. Показвай уважение към твоите родители, утре, за да бъдат показани уважение на твоите деца към тебе. И моля Аллах Субханаху ва Та'аля да ни напъти в правия път. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля да направи така, че да се възползваме от нашите родители. Как? Като покажем към тях уважение, в същото време получим награда от Аллах Субханаху ва Та'аля. Ако те са живи, ако не са живи, пак да се възползваме от тях, както и те да се възползват от нас, като правим дуа за тях. Аллах да им опрости. Това, което иска да кажа. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad.